Оле, красиво. Я една баничка да направя. Поне една баничка. Не подслушвайте. Подслушват ме. Не ми остава време за готвене, както някои знаят. Обаче една баничка ще направя. Краве сирене, яйца, масло, кисело мляко по най-типичния начин. Колко яйца? 4 яйца ще сложим. Нарязала съм си пръстите, тук съм си издрала, цялата съм контузена и ми е трудно. Тая ръка още не ми е минала, която си я ударих. Но минава бяло и славно. Отпускът от едната работа свършва. Утре ми е последния ден. Занимавам се с другата работа. Тя е удоволствие. И много е зареждащо, когато правиш нещо, което обичаш да правиш. И това да ти докарва някакъв доход. Ето е поемката. Аз набухватели не слагам тук. Маслото, което съм приготвила, не е много. Просто имаше една бучка останала, нея ще използвам. Има от сиренцето по едри бучки, защото Любо обича така да има. И хайде намажем. Някакви коли съм взела. Такива. Сега да ги видим. Не съм ги взимала до сега. Не знам как изглеждат. О, те са колкото тавата. Много интересно. Аз обаче сега да се преорганизирам. Ей така, ще се сложа. Мацвам масло. Днеска се разходихме много хубаво. Може да сложа към това видео на някакви снимки от разходката. Една кратка разходка направихме. Но беше много приятна. Сега ще си реда баницата по този начин. Ето този вариант с мачкане на корите. Ето така, на 4 такива розички. Всеки ред е така. Малко маслце. Така.
Тая ръка ме боли, ето държа с нея. Ох. Тук ще е по-дебело. Омазах се. И така още един ред. Няма да ви досаждам с цялото подреждане. Корите изглеждат много симпатични, много приятни. Дано да стане добре. Пише, че са ръчна изработка. Нещо сръбско сякаш се долавя. Обикновената ми баница. То баницата си е нещо обикновено. Няма по-обикновено да бъде в нея, може би да знам. Моята колежка прави баница с майонеза. Слагавате майонеза ето тук в плънката. И баницата става доста различна. Масло не слагам, може би понякога по-малко масълце само, но майонезът придава много различно усещане, така че има. Виждала съм и други вариации на баница, които да са интересни. И така нататък. Така, 4-5 реда станаха. Тук остават две корички накрая. Слагам ги също леко набръчкани. Малко масълце, което остана, колкото остана цялото, ще го насипя тук. И така плънката ми стигна точно горе-долу добре за ковите. И така ще намажем тук. Фурната загрява. И така, утре ще имаме закуска. За мен това ще ми е храната, може би, за цял ден. Утре ще хапваме и така само баничка, защото предните дни си похапвах разни вкусни други неща. Места навън при едни съседи, които предлагат много интересна храна. И аз си похапвах така много културно, прилично, вкусно. И сега малко релакс от хубавите меса. Ще хапвам баничка.